Здравейте отново. Войната в Украйна се ожесточи, а след взривяването на Кримския мост по някакъв начин се промъкне името на България. Днес премиерът Гълъб Донев каза, че няма официални обвинения към страната ни и ние не сме замесени. Присъстваме само като географска точка. Сега на линията е Илия Налбантов, военен експерт. Здравейте, господин Налбантов. Здравейте. Кой, господин Налбантов, според вас взриви Кримския мост и как се случи това? Какво е вашето обяснение като експерт? Кой го е взривил, ще научим. Точно кой го е взривил, ще научим може би след 50 години. А кои са поръчителите за взривяването на този мост, това вече е друга тема и тук можем да правим много версии, кой има голямата цел и кой има в чий интерес това, се прави това разрушение на този мост. Обикновените украинци отдавна желаяха това да се случи. Само, че украинските въоръжени сили не разполагаха с такива средства, за да могат да нанесат поражение на този мост в критичните за Украйна дни на войната. Сега, когато Украйна настъпва и когато този мост е жизнено необходим на руските сили, явно начина по който е извършен на взривяването и начина по който веднага бяха обвинени украинските специални сили и включително и България беше замесена като отправна точка с този камион. Всичко това навежда на мисълта за един сценарий на самото руско ръководство или едно противопоставяне вътре в руските служби за сигурност. Защото за тях е ясно, че рано или късно този мост ще бъде поразен от украинските сили. И по-добре те да се възползват от него и да направят тази изсценировка, като частично разрушат този мост, за да може все пак да се експлоатира железопътната част и част от другото платно. Така че всичко това си е навежда на мисълта, че си е работа на руските специални служби, които се противопоставят или са в конкуренция с специалните служби, т.е. главното разузнавателно управление на Русия. Така че всичкото това си е вътрешна руска работа. В подкрепа на вашите думи само искам да кажа, че още през август в интервю за Guardian съветникът на украинския президент Михайло Подоляк казва, че Кримският мост е законна военна цел и че, цитирам, това е незаконно строителство и главният вход за снабдяване на руската армия. Такива обекти трябва да бъдат унищожени, каза тогава Подоляк. Ако предположим, да, това го каза много преди доста време, това е вярно, само че дали украинските сили и специални, каквито и да са имали ресурса да могат да извършат такава сложна операция. Защото този мост без пробив на руските служби, този мост не може да бъде взривен. Всичко, обстоятелствата, които са се случили около моста, показват, че това посочват или ви навеждат на мисълта, че това взривяване си е чисто руска работа. Дали на руски партизани, дали на руска съпротива, дали на руското ФСБ, за да се разправят с инакомислищите военни в Русия, т.е. да има повод за разправа, или пък да се даде повод за нанасене на безогледни удари върху Украйна. Всичкото това посочва, че си е направено от самите руснаци. Няма как нормален човек без правомощие, който следва правилата, да държи влакова композиция толкова дълго време на този мост. Всичкото това води, че взривяването се е случило по някаква команда, познавайки психологията на поведението на железопътните работници в Русия. Ако няма команда, те няма как да не спазят правилата.
много обстоятелства около моста, пак ви повтарям и ще го потрете, сочат, че това си е работа на руснаците, на някаква вътрешна тяхна организация. Ако са им помогнали украинците, това вече е друг въпрос. Впрочем, това се промъкна и в диалога между Путин и председателя на Следственият комитет на Руската федерация. Това се промъкна, защото той категорично каза, че с участието на руски граждани. Тоест, те ясно си дават сметка също, че това си е тяхна работа. Господин Набатов, лети времето, но исках да ви попитам, ако приемам руската версия, че камион е тръгнал от България, като географска точка, те не казват повече, и е пренесъл опасен товар, с който е взривен моста, а как е възможно да мине няколко граници? Как е възможно да мине през Грузия? И как коментирате изявлението, официалното изявление на българските власти, на българските служби, че става въпрос за контейнер, който наподобява този товар, но той идва от друга държава, бил е под митническо наблюдение и е продължил пътя си? Първото нещо, което искам да кажа, че на разследващите органи на Руската федерация не може да се вярва. България за втори път е употребена от Русия вече официално и това за мен е обезпокоително. Никакъв камион не е тръгвал от България, нищо не се е случвало от България. Просто трябва да бъде въведена България като страна членка на НАТО в обращение като съучастник или като допуснала съучастие за този акт на взривяването на моста. Сега, всичкото това е съшито с бели конци от руската страна. Тук има ясна политическа цел. И Русия търси повод да се закачи за някоя страна членка, за да може да провокира или да разшири конфликта в бъдеще време. Тоест, тя да обвини България като своя законна цел, защото България е участвала в този терористичен акт. Такъв сценарий е нелеп и не мога да разбера защо ние трябва да се, така да се каже, да се хващаме за тези руски въдици, а трябва много внимателно да се подготвяме за всяка тяхна манипулация. Сега, за мен е ясно и категорично, че България трябва да вземе категорична позиция по тази тема, а не да се намерят български, така да се каже, снишаващи се към силата на Москва, които веднага да определят, че камионът е тръгнал от Бургас. Дали, това вече е просто. Много ви благодаря, господин Налбантов, за този анализ. Ще ви чакам и в студиото. Благодаря и на вас, че избрахте денят на живо. Желая ви спокойна вечер. Следват новините на Нова Нюз.